Здравейте хора, аз съм Ефектно от Tanks TV и днес ще играем на Clash of Clans с BG Profiler. Ако ви харесва тази игра, напишете в коментарите, ако искате да не я играя. Доста често ще качвам на нея. Да, и аз. То ще има и по рейд. И ще играем с BG Profiler днес. Да. Виждате ли? В миналия клип имаше инфо. Какво ще се случи през моя канал и мен. Трябва това тук ми е клана и BG Profiler като си го апгрейдне, като си го купи, ще може да сме заедно. Да си апгрейднали Elixir Storage. Апгрейдвай си това за парите сейфа. Ма то след един час ще апгрейдне. Колко кристала? 19. Защо не деш на 19? Бързо ще ги събереш. Мисля ти дадат по 5-10. Да. Ти даде ли? Не. Аз няма да. Аз нищо не съм апгрейдвал. Сега имам си армия. Да, това ще... Още това мен лично ме кефи тази игра. Clash of Clans. От мен видя и от болярчето БГ. Но съм ме видяла си една, просто не ме кефше преди. Да, защото не я беше играл. Мина. Кой? Тук... Сега трябва да ги чакаме. Вече 18 диаманта. Уважаеми зрители, да дам ли един кристал? От тук от картата се... Аз ще дам един кристал само. Че не ми се чака. Тук атакуването, Ръки Форс, Гоблин. Сега, уважаеми зрители, отиваме тук, да... както виждате, отиваме да се бием. И аз имам винта матч. Ще търсим тук някакви хора. Чакайте. Така. Тук сега ги виждате. Голями свободства. Уважаеми зрители, доста слаби се падат. Тук. Има двама. Така, стреляйте го. Тук да стрелят. Така. Тук там. И свършиха да ви да. Сега ще ги... Аз ще видим дали ще ги победим. Сега ги търсиме. Ай, леле! Толкова собаки не го ще. Мината сега ще ме гледаш държим. Това там... Няма умоем. Кой да го бием? Кой? Победиха ли ме, бе, как? Но не шужих това. Що ваш? Тя ще ги разбия. Да, това победиха ме сега. Но това няма значение. Нападаме тия амортирата. Вау! Пишете да го сюда. Те ли лайк? Сега чакаме да ми се тренат неща. Тук си дадем парите. Ето. Тук станаха да кажем много. Това си го вземем, защото ние свършиха да не са почти. Аз тук ще ги биям. А дем сюда тук. Тук е да влезем от Фейсбук, ако виждате. На първо място е един наш приятел Виктор. 25 левел. 995 купи има. Аз преди второ един мой приятел Илян. 972 купи. Един друг Теодор. 671 купи. Един Павел 1000. 10 361 купи. И тук No Thanks
На пето място с 290 купи. Аз съм на 6-то място, защото от вчера започнах да игра. Уважаеми зрители, бихме ги. 46 купи. И аз И на 7-то място... Обаче аз едно игра от много дълго време. От оня ден само игра. И на 7-то място... Уважаеми зрители, Тук на 7-то място е един мой приятел TBGZL беше хакнал тази игра. BG. Както го знаете, Марти, дето игра само на Слайдио. Слайдио. Кажете, че това първото е бронз в коментарите, напишете голярче, напишете това първото е бронз, второто е сребро. Знам, че е бронз, бе. Тогава ще видите, че е дърво. Не съм викал дърво, бе. Ти. Боже, какъв лъжец. Голярче, напиши в коментарите. Уважаеми зрители, малко към 3-4 минути ще приключим. Защото искам само да ви покажа. Нещо като интервю. Да, или ревю. Интервю. От всички лица, които виждам тук, най-много ме кефи е това. От играта. Е тая. Тая такив не е много. Уважаеми зрители, сега искаме Тук че има. Искам да ги махна, защото ще ми дават кристалите вече 303. Ако махаме го, трябва ми още... Трябва ми още 197 кристала, за да си купа още един... Още една така къщичка с... Вау, виж Виктор, бе. Я виж при Виктор това. Я, бе. Уважаеми зрители, сега ще ви покажа. На твоя телефон ще го такова е, бе. Абе, на твоя телефон ще го такова е, бе. Боже. Показахме ви.
Мале, факт, виж, Виктор, колко неща има, бе. Той кой левел, бе? 25. И аз на таблета си бях. Не, на телефон също си бях 25, ама това преди да се изтрия. Та, уважаеми зрители, Това само преграда. да... Как? О, 10 000 иска за това. Уважаеми зрители, ще снимам клипа, докато не отсека колкото мога дървета. Я видим на Илян да još dakle. Та, уважаеми зрители, На Илян са го атакували. яко. Аз един път бях такъв мисля. Илян? Мисля. Та, уважаеми зрители, няма смисъл да ви показвам как махам тия неща, така че чао, чао. Това беше всичко от мен за този клип.